Здравейте, това е кратко ревю на телефончето, което в момента продавам. Пълната спецификация е Samsung Google Nexus S. Телефонът е 4 инча. Процесорът е едноядрен на 1 ГГц, 512 RAM. Като това изпълнение на Samsung, това едноядрено изпълнение на Samsung е с много хубава производителност. Така, телефончето в момента съм го сложил чисто нов скрин протектор и поради ето тази точка тук, която виждате, не съм го сложил скрин протектора много качествено, но комплекта го продавам с още 5 скрин протекторчета, които ако не ви харесва този, може да си ги сложите един по един. Така, иначе скрин протектор е сложен вчера, примерно. Вчера, днеска е 24, ето ще ви покажа. Ето е датата, 24. Така. Какво друго за телефон ще кажем? Ами да почнем ревюто. Така. Включил съм интернета. Ще го разцъкам и него, за да видите как зарежда интернет страниците. Самото слайдване е изключително без абсолютно никакъв лаг. Това до някъде може да се благодари и на на Android, който в момента е 4.1.2. Значи това е Nexus телефон, което означава, че абсолютно всички апдейти на Android вие ще си ги получавате. Абсолютно всички апдейти на аповете вие ще си ги получавате. Независимо, че модела той може и да е на 50 години, но това просто е телефон на Google, вие винаги си получавате апдейтите. Така. Друго какво мога да ви покажа? Нека да ви... това е модел Nexus S, Android, батерия, някакви други работи, който го интересуват, може да ги гледа. Така. Сега, както казах, слайдването е без абсолютно никакъв лаг. Става много гладко. Влизаме вътре в менюто. Това са аповете. Пак изключително гладко. Уиджетите абсолютно гладко. Никакви проблеми. Нека да влезем в интернет. Примерно апчето на Sportal.bg. Така, ето колко бързо и зарежда. Нека да влезем в европейски футбол и да видим. Без Суарес не знам дали ще видя, но примерно за следващия с нощния матч, който се игра. Тито ще отговаря на журналистите в петък. Ми трябва да си помисля какво да кажа, че нещата не са сериозни там. Ето, избираме една статика и цъкаме да видим колко бързо ще отворя. Оп, готово. Няма абсолютно никакви проблеми при скролването, независимо, че процесорът е едноядрен. Както виждате, всичко си става много гладко. Така. Нека да пробваме някой друг ап с интернет. Примерно LiveScore. Хоп. Отново никакви проблеми с скролването. Екрана работи прекрасно. Хардуерно телефонът работи прекрасно. Цената, за която го пускам за продан, е 250 лева. Сега някой от вас ще каже защо телефон се продава за 250 лева, след като в продавалника, примерно, струва около 300 лева. Даже да не казвам, че има и телефони над 300 лева. Сега, продавам го за 250 лева, защото телефон има някои козметични недостатъка, ако така може да се каже. Първо, екрана, понеже телефона е бил в джоба ми, където са били ключовите, стотинките, не е имал тогава скрин протектор и просто екрана има следи от употреба. Също се отнася и с капачето отзаде. Капачето е оригинално. Не е сменено, не е менте, капачето си е оригинално. Да, не е китайско. Така. Друго. Отгоре, може на няколко от снимките да видите, може и тук така да се забележи, даже също има няколко следи от употреба.
Но тези неща... Къде отиде в YouTube, бе, човеко? И YouTube ще ви покажа някой готино клипче. Това не е абсолютно никакъв проблем на телефона, той се работи прекрасно. Ето, нека да проверим примерно трейлъра на Despicable Me 2, за да видите, че абсолютно никакви проблеми дори и в YouTube с зареждане, с... Опа, натиснах, което ни трябваше, мамка ти. Така, сега няма го искам. Ето го. Всичко си тръгва, усилено да... Не е усилено, това ще го усилено. Клипа е HD. Не знам, може би 720. Абсолютно никакви проблеми. Процесора се справя абсолютно прекрасно. Пи, да не направиш фотошуто. Че сега дай напред. Оп, ето. Ну-ка, локомата! Както виждате, клипчето може да си го погледнете, филмчето ще бъде много откачено. Се работи прекрасно телефона. С интернета, с аповете няма никакви лагове, просто цената нарочно слагам по-ниска. Някой да не си мисли нещо заради козметичните недостатъци, но така, давам го с тези 5 скрин протекторчета, плюс новото тук, което вчера сложих, и зарядно, което е с... Ето тук някъде беше. И тук има индикатор за зареждане. Свети червено, като се зарежда, иначе свети друго. Така. Това е. Който го вземе, пожелавам да си го ползва със здраве дълго време. Чао!